Цецо, как се престраши да застанеш пред камера за тия TikTok видеа? Беше много лесно. Просто всеки път преди да започнем да снимаме, ти нали се обаждаш и казваш, аз идвам към тебе. Обикновено знам, че имам половин час. То по принцип ти трябва и по-малко време, за да се престрашиш, но половин час е супер. И аз изтичвам по най-бързия начин тук, понеже, нали знаеш, моят офис е нагоре по стълбите. Качвам се нагоре по стълбите, отивам, шкафа срещу вратата и задължително си вада малко витамини. Ние ги снимахме тия витамини, виждаме, че добре работят. Да, винаги са до мене. Здравейте! Днес сме с инженер Цветан Дъновски от Dibros Automotive, един от клиентите на агенция за дигитални съдържания CopyVibes. Това, което правим с теб, Цецо, е да снимаме видеа за TikTok. Едно от нещата, които правим заедно. Защо реши всъщност да заставаш пред камера и да получаваш въпроси от рода на защо го правиш това, що се правите сега на маймуни в интернет и такива подобни? Причината да реша да поема в тази посока, с ваша помощ разбира се, е тази, че в България обществото е обсебено от това да предполага, да дава насоки, съвети, мнения на база предположение, на база какво е чул, кой какво е чул, нали, комшията какво му е казал, на база какво си мисли, без реално физически да е изпробвал дадена услуга, да знае определен процес какво представлява. Другата основна причина е това, че масата от клиентите не са наясно какво означава една услуга. С ваша помощ и с видеята, които правиме, идеята не ни е да привлечем повече клиенти в сервиза. Идеята ни е да привлечем качествени клиенти в сервиза. Хора, които могат да оценят една услуга, хора, които могат да си дадат сметка това, което получават, какво означава, какво стои зад него, какъв ресурс има вложен зад него, да си дадат сметка, че изхода от ситуацията, когато търсиш цена, обикновено е съмнителен ремонт или съмнителна услуга с неясни вложени части, с неясен резултат. След време, нали, ако имаш проблем с ремонта, респективно на повечето места не можеш да направиш рекламация. Ние затова наблягаме в последните видеа, затова да казваме на хората, че документите, сервизната история, фискалния касов бон, това са атрибути, които ти помагат ти като клиент да получиш, да бъдеш защитен, да получиш, нали, след това, като не си доволен, някой да си носи отговорност за услугите. И с ваша помощ това нещо го постигаме. Последните месеци идват доста хора при нас, които са гледали видеята, които казват, че идват за първи път при нас точно заради тези видеа, защото са оценили това, което казваме в тях. Да, хейт има, хейта е сигурно 80%. Въпросът е, че в останалите 20% има наистина стойностни хора, които ние желаем за клиенти и го правим за тях. И има и друг момент, правим и впечатление хора, които, защото, нали, в процеса на снимане има отделни коментари, хора, чието профилни снимки са ми се набили в съзнанието и ги виждам как във времето те си променят мнението за нещата. Нали, от началото са били крайни песимисти, изключително категорични и крайни в това, което нали, казват като мнение. В крайна сметка обаче явно ги караме да се замислят, да потърсят малко повече информация за дадения казус, въпрос или това, за което сме говорили и в един момент явно си променят мнението, което за мен е окей. Нашата мисия е да накараме повече хора да се замислят.